Здравейте, мили мои! Останете с мен да ви кажа новото, което са промени в Тему за регистрацията. Пряко става въпрос за TikTok. Трябва вече да имате над 3000 последователя. Не над 1000, над 3000. Иначе за YouTube и Instagram си останаха над 1000 последователи. Линка ми е закачен в биото в TikTok. Минавате през него. Регистрацията е около 2 минути и авторизацията. То ще ви изпише авторизиран. Така че вече е над 3000 последователи, за съжаление. Програмата е направила обновление като цяло. Който е успял да се регистрира над 1000 последователи, продължава, нали, да си работи с програмата, нали, както си е работил до сега. Но те вече новите, които ще се регистрират и авторизират, трябва да са над 3000 последователи. Това е някъде от около 4 дена. Може би 4 дена. Така че успех на всички. Чао от мен!